доказателства, собственост на интендантството, грубо казвам. Този въпрос не е приключил. Най-чистото е тези неща да бъдат уредени с закон, защото това, което сега се... Да, не ги уредихме. Искам да кажа още едно нещо. Искайте от мен и от моята партия наша политика във всичко, когато имаме такава подкрепа, каквато получи господин Борисов на изборите. Тогава може да се иска всичко само от мен, само от БСП. В началото започнахме, че вие нямате въпроси, от които да се притеснявате. Да. Няма. Значи, очудвал съм се, тук може би ще премина някои граници, но съм се очудвал няколко пъти. Да. Бойко Борисов ви закача, така да се каже, отхвърля. Последния път си господина беше при Титанка Ризова. Нещо за вашето обкръжение. Какво за моето обкръжение? Дали вашето обкръжение така на емоционална основа са приятелки или приятели? Никаква реакция до сега не е имало от ваша страна. Вижте какво, да ви извадя списък с препоръки от мои приятелки ли в миналото? Това ли очаквате да направя? Аз нямам притеснение на тази тема. Никакви. И с подобни закачки не се занимавам просто. Но по биографията ви така говори, не говори еднозначно, не дава еднозначен отговор по въпрос. По какъв начин не дава? Ами ето, вие сте на вече 40 няколко години за това, което питат редица, така, особено от женския пол фенки на БСП, няма ли нашия лидер най-после да се жени? Жена не се вижда в последно време, поне около вас публично, поне аз и поне аз не знам. Не се вижда, да. Но това няма отношение към реалността. Добре, каква е реалността? Докъде може да стигнете в отговора? Ами вижте, аз не обичам да се бъркат в моя личен живот. Когато стане ясно и се случи нещо, то ще стане ясно публично. Не, защото, примерно, Вестервеле, външния германски външен министър, ни казвам, че такъв е вашия случай, аз не го знам. Години наред го подозираха, че е гей. Да. Той си в един момент дойде, момента, когато преди 5-6 години си призна, обяви си младо, симпатично момче, неговия спътник в живота. Да, те сключиха и брак наскоро. На всичко си и стана си външен, след като обяви, стана коалиционен партньор на Ангела Меркел, без него тя не може. Да. Не е ли опасна тази зависимост там, където я има във висшата политика, ако някой е зависим по тая линия? Не вижте, аз бих ви казал следното. Ако този случай се отнасяше за мен, нямаше да се притеснявам да кажа, че съм гей. Ако това имате предвид. Но не съм. Това мога да го кажа много ясно. Защото аз... Това ми е... Значи, аз казвам ги тия неща и питам за тия неща. Ако не бяхте политик от такава величина, защото добре знаете, че всичко около един политик трябва да се знае. Да. Както и така и сексуалната му ориентация. Да. Нямате притеснение? Нямам никакви притеснения, господин Дипов. Това е хубаво да се, защото Азер Меликов, червените прашки, снимките по яхтите с Вигерин, знаете, жълта преса на времето, докато бяха... Но знам какво са въртяли, да. Да. Ако снимам вас и някой ваш приятел на плажа по Бански, това означава ли, че вие сте гей? Питам. Аз си знам какъв съм, нали? Ма и аз си знам какъв съм. И нямам притеснение, нали? И нямам притеснение да ви кажа. Това да се чува. Това е важно да... Да. Само, че винаги е било, знаете ли, под личното ми достоинство да се обяснявам. Аз питам какво, да ви извади препоръки ли? Не, аз се радвам, че така дано да сигурно се сърдите или може би... Не, вижте, никой не обича да му се ровят в личния живот. Аз ви казвам как стоят нещата. След това се да говори за една брюнетка, около което ви е била... За брюнетки, блондинки, всичко съм чувал. Нека се чуя. Когато имам нещо да съобщя на обществото, ще го направя аз. Може да не отговаряте, жена има ли до вас сега? Има. Добре, не, това да се чува. Защо не показвате? Или защо не се показвате някъде заедно? Когато преценя, ще го направя. За да темата да приключим, нали? Да.
Защото мисля, че има, честно казвам, по-важни. Така, окей. Наистина има по-важни неща, но според мен беше важно това да се... Добре, радвам се, че съм задоволил вашето любопитство. Не толкова моето. Да. Знаете, аз се притеснявам от това, че доколкото знам, има хора, примерно, по върховете на съдебната, прокурорска власт, които на тая линия, доколкото знам, са зависими. И това нищо не мога да кажа, защото никога не съм използвал особено специални разузнавателни средства. И затова са се превърнали в предател на изпълнителната власт.